Беларус може да използва тактически ядрени оръжия. Изявлението на началника на генералния щаб на страната може да се тълкува като заплаха към западните сили и Украина. Москва и Беларус проведоха съвместни учения с използване на тактически ядрени оръжия. Началникът на генералния щаб на Беларус заяви, че въоръжените сили са готови да използват тактически ядрени оръжия. Това се случи след приключването на втория етап от съвместните учения с Русия. Всички стандарти за контрол, които трябваше да бъдат разработени, бяха завършени предсрочно, без суетене. Доволен съм от работата на нашите екипажи, пилоти, инженерно-технически състав. Подразделенията на въоръжените сили на Беларус са готови да използват специално ядрено уражие. Муравейко не уточни при какви условия страната му би прибегнала до използването на такива оръжия, но вероятно става въпрос за ситуация, при която почувства заплаха за сигурността си. Първият етап от съвместните учения на Беларус и Русия включваше подготовка за ядрени мисии и разполагане за пускови установки. Миналата година Русия премести част от своите тактически ядрени оръжия в съседна Беларус, която също граничи с Украина и членките на НАТО, Полша, Латвия и Литва. Авторитарният президент на Беларус Александър Лукашенко разчита на тесните връзки с Русия и предостави страната си като плацдарм за войната в Украина. Тактическите ядрени оръжия включват въздушни бомби, бойни глави за ракети с малък обсек и артилерийски боеприпаси и са предназначени за използване на бойното поле. Обикновено те са с по Мощност от стратегическите оръжия масивни бойни глави, които въоръжават междуконтинентални балистични ракети и са предназначени да унищожават цели градове.